Здравейте! Днес ще ви покажа как да си залепите фон на гърба на вашия аквариум. В случая съм избрал черен. Айде да започваме! Нужните материали са хартия или кюдерия, с която да почистим стъклото, рулетка, с която да вземем размерите на аквариума и да ги нанесем върху фолиото, вода, веро, пластика някаква, може да е дебитна карта или направо шпатула за фолио, ножица, макетен нож и най-важното фолио. Това е аквариума, на който ще поставим гръб. Литрите са 260, дължината му е 130, а височината 40. Приготвил съм ви 5 причини защо трябва да имаме гръб на нашия аквариум. Първата причина е скрива всички кабели, техники, които се намират зад стъклото. Също, ако има части от интериора на нашето жилище, които не изглеждат добре и реално ще разфокусират от аквариума, е хубаво да се прикрият и най-добрият начин за това е като поставим гръб на нашия аквариум. Причина номер 2. Това създава усещане за дълбочина. Спрямо цвета, който изберем, се постига различен ефект. Ако искаме нашия аквариум да изглежда по-дълбок, всъщност по-широк, е хубаво да поставим черен гръб. Това се използва в растителните аквариуми тип холандски. Друг вариант, ако е акваскейпинг, който пресъздава природна картина, в случая дървета, полянка, пътечки. Нормално е като си в гората и като погледнеш между дърветата да видиш отзад небе бяло, синьо. Заради това се използва бял или син фон в такава ситуация. Също има и фонове, които пресъздават водни пейзажи. Те са пешки и представляват риби, растения. Аз не съм голям фен на тях, но също има хора, които ги харесват. Така че мечтайте и дерзайте. Трета причина. Това е, ако имате прозорец до вашия аквариум и влиза директна светлина, това е предпоставка за образуването на алги, водорасли. Съответно, може да поставите и на страниците мебелно фолио, което да намали слънчевата светлина и да ви предпази от нежелани водорасли. Четвърта причина. Това е, когато примерно чистите стъклата, наливате нова вода, някой път част от нея пада отвънка и се стича по самите стени на аквариума. Както знаем, в България водата на места има много варовик в нея и той остава по самото стъкло. И ако аквариум ви е 300 литра като моя и е близко до стената, няма как да го изчистите. А въпросният гръб ви предпазва от това. Варовика изсъхва върху гърба на аквариума и при вас всичко изглежда красиво и чисто. Петата причина е, когато решите някой ден да развалите аквариума или да му смените гърба. Много по-лесно става, само отлепете фолиото и имате чисто стъкло. Като вече на него може да залепите новия гръб. Също, ако предното ви стъкло е изтраскано, може да завъртите аквариума и да получите една по-добра визия. Айде да започнем с самото лепене. Вземаме рулетка. Нашия аквариум е 1,30. Като за целта ще измерим 1,35. Ако няма нещо изрежем на криво, да имаме възможност да се коригираме. Така. 1,35. Нашия аквариум е висок 40 см. Съответно, ще оставим аванс 5 см, което ще рече 45. Хубаво е да забележите, че самото мебелно фолио на гърба си има линии, които ви помагат като го изрязвате. В случая линията се пада на 46 и ще използваме нея за грубото нарязване на фолиото. Маркираме си
46 от тази страна, 46 от тази страна и почваме да режем. Това е вече изрязаното фолио. Сега ще подготвим стъклото за залепяне, като трябва да го почистим добре. Това става с препарат, в случая Веро с вода, и след това се избърсва добре с чиста кърпа или туалетна хартия. Не е нужно да слагаме много Веро, достатъчно е една капка. Затваряме спрея и разклащаме. Препаратът ни за залепяне е готов и за почистване на стъкла. Много е важно да изчистим стъклото добре, да няма отпечатъци от пръсти и прах, защото след това те се виждат на черния фон и развалят нашата картинка. Много съществен момент е да видите от коя страна сте отрязали фолиото. В случая при мен тази. Трябва да бъде на дъното на аквариума, да гледа към дъното на аквариума, а тази, която е заводския кант, да бъде отгоре, за да се получи равно и красиво. Хубаво е да имате помощник, защото че аквариума е голям, но мисля, че ще се справи сам. Ще ползвам поставката на аквариума да разлепя медалното фолио и да го напръскам с вода и Веро. Внимателно го разлепете, без да бързате, защото бързайки може да го намачкате и след това няма оправдане. В случая този ръб е, който съм изядал с ножицата и мога да го докосвам с пръсти. Този е заводския кант, който реално ще се вижда и ни е хубаво да остават следи по него. Разлепих върба на фолиото. Сега ще го напускам с вода и Веро. Почистил съм добре стъклото. Ще напъскам и него. Вземате внимателно фолиото. Гледайте заводския кант отгоре и го залепяме. Не е проблем отгоре да се вижда малко ръб, защото след
след това ще се изяви с макетния нож. По-добре да има, отколкото да няма. Така, ето е шпателката. И сега трябва да скараме въздуха и водата. Светнала съм лампата и реално по този начин може да видите къде реално имате мехурчета и виждам, че имам няколко бели петънца, които трябва да повторя. Вижте как изчезват. След като сме изкарали въздуха и водата, с макетния нож изрязваме излишното фолио. След като изрежем излишното мебелно фолио, минаваме още веднъж всички ръбове да изкараме въздуха и водата. Готов съм с крайния резултат. Сега ще ви го покажа. Ето и на светлината, какво се вижда. Като цяло стана много добре. Ако има някъде бели петънца или синички, когато го лепите, не се притеснявайте, след няколко дена ще изчезнат. То обобщение мога да кажа, че не беше лесна задача. Сега следващите кадри, които ще видите, ще бъдат всичките им провали. Успях на третия път да го залепя като хората и да ми харесва. Първия път, когато разлепях белното фолио, го оставих на земята и са покри с песачинки, които залепи за стъклото и резултата не беше добър. Почнах наново. Втория път, пак като клепя фолиото, двата му края се съединиха, стана мазал, цялото го намачках. Мога да кажа, че ползвах фолио на тази марка. Графитак. И с него и двата пъти имах проблем. Също като го залепя, махам балончета въздух, но оставаха едни сиви петна. Консултирах се с човек, който е много напред с нещата и той ми каза, че те изчезват след известно време, след 2-3 дена. Но ми свърши мебелното фолио и отидах в Мюсо Бриколаж. Все пак е 8 часа вечерта. И си купих фолио, което е от друга марка. Сега ще ви покажа. Така. Марката е Patifix. Patifix. Това на усещане беше доста по-меко и с него го залепих вече без проблеми. Видяхте, сложих го на масата, отлепих го внимателно, напръсках и фолиото заспа. И най-интересното е, че в момента с това фолио нямам тия сиви петна. Имам 2-3 точици, които може би остават от препарата и след време ще изчезнат. Но крайният резултат е много добър. А сега вижте кадри с всичките ми провали. Споделям ги с вас, защото всички грешим и най-добрият урок е, когато се учим от нашите грешки. Чао и до нови срещи! Пълно излагателство.
локация ще ходя по много фолио.